Жената облечена в слънце. Раждането на новото човечество. По-нататък в 11 глава, в 3-4 стих се говори за двамата свидетели, за двамата пророци, като се казва, а на двамата си свидетели ще дам да пророкуват 1260 дни, облечени в ветрище. Те са двете маслини и двата светилника, които стоят пред Господаря на земята. От по-нататъчното изложение се вижда, че тези пророци, това са Илия и Моисей. Те са представители на силите, които са символизирани в двата стълба, за които споменах по-рано. Илия донесе Евангелието на силата. Илия означава ръководна сила. Сила, която дава импулс на събитията. А Моисей донесе Евангелието на мъдростта. Моисей означава мъдростта и истината. Те са представители на силите, както казах по-рано, които идват от двете предшестващи въплащения на Земята Луната и Слънцето които се представят на посветение като два стълба, върху които се крепи Земята. Първият стълб символизира мъдростта, представена от Моисея, а вторият стълб символизира силата, представена от Илия върху които се опира духът на Земята. Това е описано последния начин, и видях друг силен ангел, който слизаше от небето, облечен в облак. На главата му имаше дъга, лицето му беше като слънцето, а краката му като огнени стълбове. И държеше в ръката си разгъната книжка, и като положи дясната си нога на морето, а лявата на земята. За тези два стълба говорих по-рано. Те са силата и мъдростта, върху които се опира любовта, за която е казано. Лицето му беше като Слънце, така че духовното Слънце на любовта, любовта проявена на Земята, ще се изяви, поддържана от Марс Слънце, Силата и Луната Меркурий, Мъдростта, т.е. Илия и Мойсей. Върху тези два стълба. Силата и мъдростта ще се опре и заяви любовта, носена от Христа, която е мисията на нашата Земя, както мисията на Слънчевия период е силата, а мисията на Лунния период е мъдростта. Първоначално Слънцето, Земята и Луната са образували едно тяло. Най-първо Земята се отделя от Слънцето, а после и Луната се откъснала от Земята. Това е станало за добрия ход на еволюцията. Защото ако човек би останал на Слънцето, където се развива еволюцията на по-напредналите същества, която върви в един по-бърз темп, той не би могъл да има онази опитност, която му е необходима. Луната от своя страна е твърде много забавила еволюцията и по този начин е втвърдявала материята, с което се е рискувало да се спре органическата еволюция на съществата на Земята за да се отстрани тази опасност и тя се е откъснала от Земята. Така че земната еволюция се развива под влиянието на силите на Слънцето и влияние на силите на Луната. В бъдеще, когато човек достигне по-висока степен на развитие, когато той ще бъде по-духотворен, той ще притежава необходимата зрелост, за да се присъедини отново към условията на живот, които съществуват на Слънцето той ще може отново да поеме ритъма на Слънцето. Тогава Земята ще се съедини отново с Слънцето. Що се отнася до силите на Луната, които по-рано са били необходими за възпиране на еволюцията, те ще бъдат тогава задмината фаза и не ще има вече нужда от тях. Те ще бъдат превъзмогнати това време човек ще се съедини с Слънцето, ще живее в лоното на една отдухотворена земя, съединила се с Слънцето и той ще го отсподства над лунните сили. Тогава слънчевите сили ще вземат над над земно-лунните сили. Знаем от учителя, че човек в своето развитие се намира под влиянието на двете сили – силите на Слънцето и силите на Земята-Луна. Тенденцията на развитието е слънчевите сили да вземат надмощие. Жената облечена в слънце, за която говори Апокалипсисът, ни показва момента, когато слънчевите сили са взели пълно господство в човешката душа, в човешкото развитие, и човек е станал господар на нисшите земни сили, представени от Луната. Учителя казва, че жената облечена в слънце е бялата раса, която се мъчи да роди новочовечество. Но това е само началото на това, което трябва да стане. Именно човек да бъде напълно под влиянието на слънчевите сили и да стане господар на земно-лунните сили. В бялата раса се вижда вече преобладаващото влияние на слънчевите сили. В една бъдеща епоха това влияние на слънчевите сили ще вземе пълно надмощие и земно-лунните сили ще бъдат напълно подчинени на човека. Този факт се представя пред духовния поглед на свети Йоанна, който прониква чак до висшия духовен свят под образ в 12 глава на Апокалипсиса. И голямо знамение се яви на небето, жена, облечена с слънцето, с луната под нозете й и на главата й корона от 12 звезди. Тя беше непразна и викаше от родилни болки, като се мъчеше да роди. И яви се друго знамение на небето. И ето, голям червен змей, който имаше седем глави, десет рога и на главите му седем корони. Измеят застана пред жената, която щеше да роди, за да изяде чедото и щом се роди. И тя роди мъжко дете, което има да управлява всички народи с жезъл железен и нейното чедо бе грабнато и занесено при Бога, дори при неговия престол и жената побегна в пустинята, където имаше място, приготвено от Бога, за да я хранят там 1260 дни. Трите звяра – Агнето и неговите избранници По-нататък в Апокалипси се се говори за войната, която става на небето между тъмните сили и силите на светлината – тази война е представена последния начин. И стана война на небесата. Излязоха Михаил и неговите ангели да воюват против Змея. И Змеят воюва заедно със своите ангели. И свален биде големият Змей, оная старовременна змия, която се нарича Дявол и Сатана, който мами цялата Вселена. Свален биде на земята, свалени бидоха и ангелите му заедно с него. И като видя змеят, че биде свален на земята, той почна да преследва жената, която бе родила мъжкото дете. След това, в 13-та глава се описва, че от морето излиза звяр, който също има 7 глави и 11 рога, и на главите му богохулни имена. Измеят даде немо силата си, престола си и голяма власт, и ще му се поклонят всички, които живеят на земята. Всеки, чието име не е записано от създаването на света в книгата на живота на закланото Агне. И ако има някой ухо, нека слуша. И видях друг звяр, който възлизаше от земята. И имаше два рога, прилични на агнешки, а говореше като змей той упражняваше всичката власт на първия звяр в неговото присъствие и принуди земята и живущите на нея да се поклонят на първия звяр. И вършеше големи знамения, щото да направи и огън да слезе от небето на земята пред хората. И мамеше живеещите на земята чрез знаменията. И принуждаваше всички малки и големи да им се тури белек на дясната ръка и на челото. Тук е нужна мъдрост, който е разумен. Нека сметне числото на звяра, защото е число на човек, а числото му е 666. В следващата 14 глава се казва И видях, и ето агнето стоеше на хълма Сион, и с него 144 000, които носеха неговото име и името на неговия отец, написано на челата им. И в края на главата се дава картина, в която човешкият син е застанал в облак с сърп в ръка готов да жене и казва се «Оня прочее, който седеше на облака, хвърли сърпа си на земята и земята биде пожъната». Първа глава, 16 стих. Това са две грандиозни картини, които ни описват състоянието на човечеството, след като земята се е трансформирала и се е превърнала в астрално небесно тяло ще се спра накратко върху техния символизъм. Ние видяхме, че само най-напредналите от човеците, които са приели Христовия импулс, ще преминат в новата земя, защото са одухотворили своите тела. Тези, които са закоравели в материята, но са приели Христовия импулс, ще бъдат отхвърлени и, както видяхме, ще образуват една вторична планета – направена от твърда и груба материя. Казах по-рано, че човек преди да добие индивидуална душа, е минал през груповата душа, която се представя под четири групи – лъв, телец, орел и човек. Когато човек добива индивидуална душа и се въплатява в физическо тяло, тези четири групови души се включват в образуването на неговото физическо тяло. Те са били, така да се каже, притиснати и включени в човешката форма, като са били направени от гъвкави субстанции. Когато човек е слязал окончателно на физическото поле, той е победил и задминал животинския тип, който потънал дълбоко в подсъзнанието, а когато човек заспи или изпадне в безсъзнание, ако такъв човек бъде наблюдаван от есновидец, той ще може да види Животинското начало, че изплува от подсъзнанието. В течение на първите четири атлантски културни епохи човек е принадлежал още напълно към груповите души, и всяка една от тези четири подраси или културни епохи е съответствала на една от тези животински форми на груповите души. През време на петата подраса тези четири форми се включват в човешката форма и като сили. Потъват в подсъзнанието, след което тези типове форми изчезват. В древната епоха, когато човеците все повече се проникват от принципа на Христа, човешката природа поначало може да доминира над животинското начало. Който е приел в себе си Христовия импулс, той е победил тези животински форми. Но тези четири глави на животни са латентни в подсъзнанието и се появяват отново, щом им се отдаде възможност. При други глави се присъединяват към тях, съответстващи на последните три атлантски раси, когато човек едва е започнал да става човек, но все още е бил животно. Ако човешката душа не работи за елиминирането им, тези три последни типа ще продължат да съществуват. Жената облечена в слънце, стъпила върху луната, е символ на новото човечество, върху трансформираната планета, когато човечеството ще бъде напълно под влияние на слънчевите лъчи и ще е победило земно-лунните сили, които са свързани с животинската природа. Че е бременна, това показва, че тя ще роди новия човек, който ще съгради Божия храм в себе си и в когото Бог ще живее. Това време Земята ще се е съединила с Слънцето. Азмеят с седемте глави и десет рога представя всичко онова отпадъчно, което няма сила в себе си да трансформира грубата материя и да я превърне в астрална субстанция. И това отпадъчно, което не е способно да върви напред, ще иска да унищожи това, което е приело импулса на любовта и се е издигнало нагоре във висшите сфери. И всичко това отпадъчно ще се съедини и ще отпадне от Земята, която ще се е съединила със Слънцето и ще образува една отпадъчна планета, на която ще живеят тези отпаднали хора. Змеят с седемте глави и десетте рога излиза от морето, символ на астралния свят. Животинските сили, които живееха в груповата душа и които останаха да съществуват дълбоко в човешкото подсъзнание в процеса на еволюцията трябва да бъдат трансформирани под влияние на Христовия импулс. Онези, които са успели да направят това, са символизирани с жената облечена в слънцето и с луната под краката. Луната е символ на тези нисши животински сили. И които не са приели Христовия импулс, те не са имали в себе си сила да трансформират тези нисши сили и те остават под влияние на лунноземните сили. Те са представени под формата на змея с седемте глави и десетте рога. Естествено се явява въпросът, какво представят тези седем глави и десет рога. Видяхме, че в течение на атлантската раса постепенно се е формирало човешкото тяло под влияние на животинските групови души. В течение на това развитие постепенно са се създали седем раси човешки същества в течение на седемте културни епохи на Атлантида – през първите четири културни епохи човешкото същество е принадлежало изцяло още към груповата душа. През петата епоха е дошъл първият импулс за пробуждането на индивидуалната душа. Така през първите четири епохи на Атлантида човек е преминат развитието си под влияние на груповите души, които са носили в себе си животинските сили и които са построили човешкото тяло. Всяка една от тези Четири първи раси на Атлантида е съответствала на един тип животинска форма, съответстваща на груповата душа, която се е проявила. През време на петата културна епоха тези четири животински форми постепенно отстъпват на човешката форма, но силите, които са ги породили, остават да действат в човешкото подсъзнание. Когато човек не е приел Христовия импулс и не е заживял с него, тези сили, символизирани от четирите глави на груповите души, отново се надигат и завладяват човека. В последните три епохи на Атлантида човек също се е намирал под силното влияние на животинските сили. Това са другите три глави, за да се допълнят до седем. И когато едно човешко същество не може да трансформира животинските сили, в онази далечна епоха, когато Земята ще се трансформира и ще се превърне в астрално небесно тяло, тези сили ще изпъкнат пак под животинска форма, и то не вече под четири животински форми, но под една животинска форма, с седем глави, така че на новата земя, у онези хора, които не са приели Христовия импулс, ще изпъкнат седемте глави на животинските типове в едно единствено същество – змея с седемте глави, който е въплащение на всички животински сили през които е минало човешкото развитие. Някога тези животински форми, тези животински глави се появиха и с физическото море, а сега след трансформирането на земята се появяват от астралното море под формата на чудовище, змея с седемте глави. Защо тези животински сили се явяват под формите на животински глави? Защото всяка сила, има тенденция да създаде определена форма лъв, телец, орел и прочее. И у нези хора, които не са приели Христовия импулс при трансформирането на Земята, също ще се явят в една астрална форма, но понеже тя е запазила в себе си инстинктите присъщи на груповата душа, тези именно инстинкти ще вземат известни форми в това астрално тяло и ще предизвикват втвърдяване в него. Тези инстинкти, които се явяват в астралното тяло, в определени форми, които се втвърдяват, това са рогата на главите. Така че, когато човешкото същество е било още в етерно състояние, то е носило в себе си четирите групови души или по-право, то е било израз на четирите групови души – лъв, телец, орел и човек. Така човешкото същество се е представило като едно живо същество с четири глави. Но когато този етерен човек почнал постепенно да се кондензира, да се сгъстява, да се оплътнява, той е формирал различните части на своето тяло съобразно с силите на четворната групова душа. На всяка от тези глави съответства една система от етерни сили – които системи по-късно в процеса на кондензирането на физическото тяло образуват и изграждат по един физически орган. Една от тези системи от сили, която е свързана с главата лъв, е формирала човешкото сърце. Системата от сили, свързана с главата бик, са формирали човешкия стомах, човешката храносмилателна система, системата от сили, свързани с главата орел, е формирала човешките бели дробове. А системата от сили, свързани с главата човек, е образувала човешкия мозък и нервната система. Така че различните органи на човешкото физическо тяло са сгъстени, съответни части на етерното тяло. И когато говорим за глава, разбираме животинските сили, свързани с груповите души, които са създали физическото тяло. Всичко, което е днес в физическото тяло, е сгъстено, уплътнено, етерно. Понеже Апокалипсисът е написан на езика, който са употребявали в мистериите, където под глава се разбира това, което в човешкото физическо тяло е произлязло от етерното, а под рок в езика на мистериите се е разбирало нещо, окражено с голяма тайна. Това, което е придобила форма, и е станало физическо в човешкото същество в момента, когато това същество е преминавало през тази или онази атлантска раса, се нарича рок. Всичко това физическо, което е произлязло от една част от на етерното тяло, е наречено рок. Рогът е физически израз на една тенденция, родена в етерното тяло. За да бъдем конкретни, трябва да кажем, че, както видяхме, всички физически органи са кондензация на съответни етерни органи. Това са роговете. Така, сърцето е рог на главата лъв. Така, че под глава се разбира определена животинска сила, която е израз на една групова душа, а под рог се разбира орган или система в човешкото тяло, които са формирани от етерните сили. Тъй като човешкото същество е четворно свързано с четирите групови души, образували са се четири зони на ствърдяване на неговото физическо тяло, които представят четирите рога или части на физическото тяло, родени от кондензация на етерното тяло. И така, атлантският човек в края на четвъртата културна епоха, гледан в етерния свят, е представлявал едно животно с четири глави. Четирите групови души и четири рога, които са четирите органи и системи кондензирани от етерното тяло. Така постепенно се развива физическото тяло на човека от етерното. И в края на четвъртата епоха на Атлантида човек е бил едно същество с четири глави. Четирите групови души и четири рога, четирите основни системи в човешкото тяло. За да бъде разбрана тази тайна е нужна мъдрост. Затова авторът на Апокалипсиса казва За да бъде разбулена тази тайна на звяра с седемте глави и десете рога е нужна мъдрост. След завършването на четвъртата културна епоха става разделянето на половете и през следващите три атлантски културни епохи, когато се пробужда индивидуалната душа, индивидуалното съзнание в човешкото същество, се извършва едно двойно развиване в физическото тяло. През всяка епоха, когато се образува една нова глава на груповата душа, се образува един двоен физически елемент, мъжки и женски. Четирите глави на груповите души, както и новообразуваните в последните три атлантски епохи, са невидими, защото развиващата се човешка форма ги абсорбира, поглъща, но те съществуват в етерния свят, така че по времето, когато идва потопът, потъването на Атлантида, човек е имал седем глави на груповите души, които са видими в етерното тяло, но три от тях, а именно тези, които са се появили последни, имат двойно физическо проявление по причина на разделянето на половете на мъжки и женски. По този начин груповата душа в своята цялост има 7 глави и 10 рога, които от сега нататък са включени в физическото човешко устройство. Силите, които образуват 7 глави и 10-те рога, се намират в човешкото подсъзнание и днес. И когато човек умира, един ясновидец може да види в неговото астрално тяло природата на 7-те глави и 10-те рога те са останали в него като една сгъстена зародишна сила и човек под влияние на Христовия импулс, на любовта, трябва да трансформира тези сили, трябва да трансформира своето устройство, за да изчезнат тези глави и тези рога. Така че в края на четвъртата атлантска подраса, човешкото същество е четириного, съобразно с четирите групови души, и са се формирали четирите зони на втвърдяване на неговото физическо тяло, които втвърдяв... Грешка. Които втвърдявания са четирите рога или части на физическото тяло, родени от кондензация на етерното тяло. Рогът е едно мазолесто втвърдяване. Така, атлантският човек на края на четвъртата културна епоха е едно животно с четири глави и четири рога, видими в етерното тяло. След този период той продължава своето развитие, като се индивидуализира. В областта на днешна Ирландия, индивидуализацията се е образувала за пръв път. След това човешкото същество е минало през трите последователни атлантски културни епохи на развитие с зачатъци на Аза. Следвайки своето външно развитие, през тези три последни периода се забелязва, че човешкото същество не се съединява вече от този момент с животинската форма, а образува вече постепенно сегашната форма на физическото тяло. И така, човечеството е продължило да еволюира, докато е станало годно да приеме Христовия импулс. И така в края на Атлантската епоха, Човешкото същество се представя пред погледа на ясновидеца в етерния свят като същество с 7 глави и 10 рога. 7 глави са главите на четирите групови души, които са се появили през първите 4 епохи на Атлантида, плюс 3 глави, които са се появили през последните 3 епохи. А 10-те рога са резултат на образуването на двоен физически елемент следствие на разделянето на половете. С помощта на Христовия принцип, човек трябва да трансформира своето устройство, да разруши тези глави и тези рога. Когато човек в нашата епоха отблъсне Христа, не приеме Неговия импулс, когато достигне края на физическото съществуване на човека, когато Земята се превърне в астрална планета, тогава в него ще изпъкне животинската природа, която Той е трябвало да трансформира и той ще добие отново своята стара животинска форма. Животното ще се покаже отново. Това е звярат с 7 глави и десетте рога. Докато тези, които са трансформирали себе си, под въздействие на Христовия принцип няма да притежават вече полово различие и полово влечение. Напротив, тези, които са се втвърдили, ще запазят своята сексуалност, ще запазят 7 глави и десете рога, и ще се появят като едно животно с 7 глави и 10 рога. Животинската природа на човека може да бъде преобразена само чрез импулса на Христа. Ако това не стане, ако Христос бъде отхвърлен, главата и рогата ще се покажат отново във времето, когато чашите на гнева ще бъдат изсипани върху земята. Тогава цялото човечество ще бъде разделено на два лагера – тези на учениците на Христа, представени в Апокалипсиса от облечените в бели дрехи, и тези на съществата, изявяващи се под животинска форма, под формата на звяр с 7 глави и 10 рога. Тогава се появява и вторият звяр с двата рога, който е символизиран с числото 666, така че онези, които не приемат Христа, не приемат импулса на любовта, когато Земята се превърне в астрално тяло под влияние на животинските сили, които се трансформират само с Христовата сила. Ще се превърнат в животно с 7 глави и 10 рога. Тогава се появява и вторият звяр с двата рога, който е символизиран с числото 666. Иоанн казва: Тук е нужна мъдрост, който е разумен. Нека сметне числото на звяра, защото е число на човек, а числото му е 666. Тайната на числото 666. За да разберем тайната на числото 666, трябва с помощта на окултната наука да подигнем булото на една от най-великите тайни на битието и на човешкото развитие, което е свързано с проявлението на закона за полярността, в хода на човешкото развитие. Учителя казва, че в основата на битието стои великата космична разумност и мъдрост, която се изявява чрез два велики принципа, които той нарича първи и втори. Първият принцип е силен, мощен и страхотен в своето проявление. Той е подобен на силна киселина която разяжда и разрушава всичко. Той е принципът, който е създал материалните светове и човешкото тяло. Този принцип сам по себе си не е лош, но от неговата дейност, от неговото проявление произлиза това, което наричаме зло. Вторият принцип е така нареченият мек принцип, който организира света, който внася живот в света и в когото сам Бог пребъдва, Първият принцип се страхува от втория, понеже вторият има тенденция и възможност да го погълне. На страната на Втория принцип се явява доброто, а на страната на Първия принцип се явява злото. Това са двете дървета на рая. Дървото за познаване, доброто и злото и дървото на живота. В Апокалипсиса Първият принцип е представен от Змея с седемте глави и десетте рога и от Звяра с двата рога. А вторият принцип е представен от Агнето, което стои на хълма Сион, заедно с своите избранници, които са 144 000, което число е символ на всички съвършени същества, които в своята целокупност образуват бялото братство. И учителя казва още, че по силата на този принцип на полярността, толкова същества има фада в Ада, в бездната, които са на страната на Първия принцип, колкото същества има на небето на страната на Втория принцип. Силите и съществата на Първия принцип работят в гъстата материя, те са в корените на Дървото на живота, а силите и съществата на Втория принцип работят в рядката материя, те са в клоните, листата, цветовете и плодовете на Дървото на живота. И на всяко същество от бездната, Ада, от света на гъстата материя отговаря едно същество от възвишения свят. Те, както на всяко коренче на дървото, отговаря едно клонче. Тази идея е много дълбока и мъчно може да се изрази с думи. Затова в окултната наука е изразена символично с два преплетени триъгълници. Някои символи тези триъгълници са така направени, че представят първия с върха нагоре. Едно съвършено същество света на Втория принцип, чрез който се проявява Абсолютният Дух, подпряно на ръцете си, на една плоскост, като огледало, в което се отразява неговата фигура в обратен вид. Тази отразена фигура представя света на Първия принцип, и на всяко същество от небето отговаря едно същество от бездната. И понеже символичната картина, горният образ, който е светъл и жизнерадостен, представя абсолютния дух, на него в бездната отговаря отразеният образ, който има същата форма, но е мрачен, тъмен. Затова учителя казва някъде, не се борете с злото, защото там ще срещнете силите на непроявения Бог. На Христа, който е проявеният Бог, отговаря едно същество от бездната – и всяко от тези същества си има име според характера си, мисията и мястото, което заема във Великия космичен организъм. Учителя казва, че и Христос има свещено име, с което е известен на небето. Също така и това същество, което е антипод на Христа и му противодейства в развоя на всемирната еволюция, има свое име. И както едното, така и другото са известни на посветените в тайните на окултната наука. Също така, всяко същество има един символичен знак, с който се изразява, който знак изразява неговото естество по силата на закона, че всяка енергия, всяка сила във външното си проявление се изразява чрез известна форма. В окултната наука, в езотеричните съчинения, когато искат да представят някое същество, от небето или от бездната, за да не бъде разбираемо за непросветените, служат се с неговия символ изчисления израз на името му, защото в древните азбуки всяка буква отговаря на едно число. И когато искаме да изразим едно име с число, за да не бъде разбрано, то на мястото на всяка буква се туря съответното число. По такъв начин имаме числения израз на характера на съществото, което представя. Така в еврейските букви, които са произлезли от египетските иероглифи, а тези последните, както и еврейските, са копирани от небесните знаци, които са азбуката на небето, всяка буква отговаря на определено число, а всяко число, както и всяка буква, е израз на един принцип, на една сила, на един закон, които действат в космоса. По силата на това, когато произнесем едно име, съставено от известни букви, ние предизвикваме известни сили в природата, които според характера си носят или благословение, или проклятие. Буквите и думите са бутончета, които като натиснем, туреме в действие в определени сили в космоса. Това въжи и за нашите съвременни азбуки, но още по-силно за древните азбуки – които са по-близо до първичния оригинал – белезите на космичното слово, изразено в знаците на небето. Затова магията се служи именно с тези азбуки и специално с еврейската, която е само малко преобразена древноегипетска, за да предизвика действието на известни природни сили. Затова всяко име не е случайно, а е носител на определени сили, които влияят според характера си, за добро или за зло в съдбата на индивида. Затова учителя препоръчва, когато на човек не му върви в живота, да си смени името, за да се свърже с други сили и да прави това до тогава, докато му тръгне, т.е. докато попадне на истинското си име. Така че всяко същество в космоса си има име и символ, които са израз на неговия характер на Неговите сили. Те са външен израз на Неговата вътрешна същина. И в окултната наука познават тези имена и си служат с тях, за да влязат във връзка с космичните същества. Както за да влезем във връзка с един човек, трябва да му знаем името и да се обърнем към него с името му. Същото нещо е, когато искаме да влезем във връзка с съществата на космоса, трябва да знаем техните имена, за да се обърнем към тях със собствените им имена за да ни чуят и да ни обърнат внимание. Но понеже всички същества са органи на великото космично тяло, ние трябва да знаем деня и часа, когато дадено същество е най-близко до нас, когато най-лесно можем да влезем във връзка с него. Защото космосът и всичко в него е в движение, то и съществата във Вселената са в движение – и всяко си има резиденция, в която можем да го намерим в определен ден и час. Ако го потърсим в този час и се обърнем към него с името му, то ще ни се отзове и ще ни отговори на молбата. Но ако го потърсим в час, когато го няма в неговата резиденция, можем да викаме колкото си искаме. Никой няма да ни чуе. Това е подобно на телефона. Ние можем да звъним на определен номер. Но ако там няма никой, ние можем да звъним колкото си искаме, без да получим отговор. Това са специфични тайни в окултната наука, които всеки ученик трябва да познава, за да може да се ползва от тях, както за свое добро, така и за доброто на своите ближни. Това се нарича бяла магия, в основата на която стои молитвата, отправена точно в определен час. Учителят дава като най-добри часове за молитва следните часове. 10 часа вечерта, 12 часа полунощ, 3 и 5 сутринта. Когато човек се служи с духовните сили за доброто и повдигането на своите ближни, както и за свое добро и повдигане, това се нарича, както казах, бяла магия. А когато тези сили се употребяват за зло, тогава имаме черна магия. Бялата магия ни свързва с добрите същества, с съществата, които са на страната на Христа, а черната магия свързва лошите хора с съществата, които са на страната на тъмните сили. В Апокалипсиса се казва: Тук е нужна мъдрост. Който е разумен, нека сметне числото на звяра, защото е число на човек, а числото му е 666. Някои, които познават частично този закон за изразяване на дадено име с число, са правили опит да разчетат това число, т.е. да намерят на какво име отговаря, и са го отнесли към известни исторически лица, които в дадена епоха са играли известна роля на историческата сцена и са били носители на насилие и зло. За такъв е посочван Нерон. Може би тези исторически личности да са били проводници на това същество, което е изразено с числото 666, но самите те да са това число е малко вероятно, защото това число се отнася към известна космическа същност, както това е показано и в Апокалипсиса. В Апокалипсиса се говори за три зли същества червеният змей с 7 глави и 10 рога който се явява в видение на небето, който е старовременната земя, която се нарича дявол и сатана и мами цялата вселена. Архангел Михаил излиза на небето и воюва с този змей, побеждава го и го сваля на земята. Архангел Михаил в случая е представител на Слънчевия дух, на Христа, на Божественото. Което воюва за да освободи човечеството от влиянието на злото. След това Иоанн казва, че видял звяр, който излиза от морето, който също има седем глави, десет рога, и на роговете 10 корони и на главите му богохулни имена. Измеят дал на този звяр силата си, престола си и голяма власт. И позволи му се да воюва против светиите и да ги победи, и даде му се власт над всяко племе. И люди, е език и народ. И ще му се поклонят всички, които живеят на земята, всеки, чието име не е записано от създаването на света в книгата на живота на закланото Агне. Ако има човек ухо, нека слуша. Видяхме, че с този звяр са символизирани у нези човешки същества, които не са приели Христовия принцип и са дали място на животинската си природа, която изпъква с всичка сила. Най-после Йоан видял друг звяр, който излиза от земята и има два рога, подобни на агнешки и говори като змей, и упражнява всичката власт на първия звяр и неговото присъствие. И видях друг звяр, който възлизаше от земята и имаше два рога, прилични на агнешки и говореше като змей. Той упражняваше всичката власт на първия звяр в неговото присъствие и принуди земята и живеещите по нея да се поклонят на първия звяр, чиято смъртоносна рана беше оздравяла. И вършеше големи знамения до там, щото да направи и огън да излиза от небето на земята пред человеците. И мамеше живеещите на земята чрез знаменията, които му беше позволено да извърши пред звяра, като казваше на живеещите на земята да направят образ на звяра, който беше ранен от сабята и оздраве. И позволи му се да даде дишане на зверовия образ, така, щото зверовия образ да продума също и да направи да бъдат избити уния, които не се покланят на зверовия образ. И принуждаваше всички, малки и големи, богати и сиромаси, свободни и роби, да им се тури белек на дясната ръка или на челата им, за да не може никой да купува или продава, освен оня, който носи за белег името на звяра или числото на неговото име. Тук е нужно мъдрост. Който е разумен, нека сметне числото на звяра, защото е число на човек, а числото му е 666. 13 глава, 11-18 стих тези три различни същества имат една и съща същина. Същината на злото. Те са представители на тъмните сили, на черната ложа. Първото същество е червено, символ на първия принцип, израз на борба, на насилие, което е старовременната змия, която изкуси първите човеци. Второто същество Звярат с седемте глави и десетте рога, което излиза от морето, което в случая символизира астралния свят, света на животинските сили. Третия звяр излиза от земята, т.е. изпод земята, където се намира центърът на черната ложа, от бездната, от ада. Той има два рога, пелични на агнешки, а не че са агнешки. С това ни е показано, че този звяр има отношение към Слънчевите сили в техния негативен аспект. Затова в окултната наука се нарича Слънчев демон. И трите тези същества се борят против верните на Христовия принцип и са служители на първия принцип, носители на злото. Най-после Йоанн казва числото на звяра, който излиза от земята който е идентичен с змея и с първия звяр и не призовава по числото да открием неговото име. Това същество не трябва да го търсим в никоя историческа личност, а в определена космическа същност, в определена космическа сила и същество, което действа по определен начин в световната еволюция. От указанията на Йоанн че той е старовременната змия, дявола и сатаната, на нас не е ясно, че той е от агентите на злото, но за нас е интересно да открием името му и да видим каква е ролята му в световната еволюция. Сега ще се спрем за малко върху тайната на числото 666. Това число е било познато на посветените от древните мистерии, и е било винаги обкръжавано с много мистерии. В школите на мистериите, където авторът на Апокалипсиса е получил своето посвещение. Това число се е държало в голяма тайна. За да бъде забулено и неразбираемо за непосветените, то е било писано последния начин. 42660 6-60. Между посветените е съществувал известен начин на писане, който се е състоял в изразяване на буквите с числа. За да се открие името, скрито зад числото 666, то трябва да се напише по горния начин. След това тези числа се заместват с букви от еврейската азбука, защото всяка буква съответства на известно число. Така, числото 400 отговаря на еврейската буква Тао, Т. Числото 200 отговаря на буквата Далет, която отговаря на буквата Д. Числото 6 е свързано с буквата Рест, отговаряща на нашата буква Р. И числото 60 е свързано с буквата Ламет, която отговаря на нашата буква С. Така тези четири еврейски букви представят четирите числа 400, 60, чрез които се изразява числото 666. Според тяхната звучност те са имали особено окултно значение. Числото 666 не трябва да се чете като цяло число, Произлязло от десетичната система, но трябва да се чете като три шестици, всяка от които изразява определен цикъл от човешката еволюция. Апокалипсисът казва, че числото 666 е число на звяр, т.е. на злото. Всяка шестица изразява определен цикъл от човешкото развитие, в който силите на злото са много силни и активни, с което увличат хората по диреси. Първата от тези епохи, в която силите на злото ще се проявят с голяма сила, е шестата културна епоха на нашата пета раса, когато ще се положат основите на шестата раса. В тази културна епоха онези, които са приели Христовия импулс, ще образуват ядрото, от което ще се роди шестата раса но тогава силите на злото също ще бъдат много активни и ще привлекат много хора по дире си. По такъв начин човечеството в тази епоха ще се раздели на два големи лагера. Едни, които са приели Христовия импулс, които все повече се одухотворяват и други, които са отхвърлили този импулс, които все повече затъват в материята, все повече огробяват, все повече се втвърдяват. Това е първото разделение на човечеството на два враждуващи лагера, откъдето иде първата шестица. След това, в шестата културна епоха на шестата раса, ще има пак голяма активност на доброто и злото, и тогава това разделение на човечеството ще се задълбочи още повече. Тези, които са приели Христовия импулс, все повече ще се развиват и издигат, все повече ще се отдухотворяват а тези, които са отхвърлили този импулс, все повече ще затъват в материята. Оттам води началото си втората шесторка в числото 666. Най-после в шестото въплъщение на Земята ще има също така голяма активност на доброто и злото. Които приемат Христовия импулс, все повече ще се одухотворяват, докато тези, които са отхвърлили този импулс, все повече ще затъват в материята, Телата им все повече ще се втвърдяват. В тази далечна епоха е последната възможност на отклонилите се от правия път да се върнат назад. Които се опомнят, ще поемат светлия възходящ път. Които не се опомнят, са осъдени да паднат в бездната заедно с вяра с двата рога. От тук произлиза третата шесторка на числото 666. Така че числото 666 представя принципа на пълното закоровяване на човека в физическия живот. Нещо, което би довело до пълно отхвърляне на силата, която подпомага на човека да победи нишата си природа, за да може да се издигне към божествените висини. Същевременно четирите принципа на човека физическо тяло, етерно тяло, астрално тяло и нисшия аз, преди трансформирането им в висши елементи са изразени с следните четири букви. Физическото тяло чрез буквата Ламет, етерното тяло чрез буквата Рест, астралното тяло чрез буквата Далет и нището аз чрез буквата Тао. Тези четири букви изразяват втвърдяването на тези четири човешки принципи, преди да са започнали своята еволюция към Божественото. Защото тези четири букви, влияят, както ще видим, в името на звяра с двата рога. За това справо авторът на Апокалипсиса казва, тук е нужна мъдрост, за да се разкрие тайната, която е скрита за числото 666 и свързаните с него сили да се открие името, което стои зад числото 666. Като напишем числото 666 последния начин и като поставим под всяко число съответната му буква, получаваме името 400 Т200Д6Р60С. ТДРС. Това име трябва да бъде четено от дясно на ляво. След това трябва да знаем, че в еврейската азбука няма гласни. Те се подразбират. Като поставим между С и Р гласната О, между Р и Д гласната А, получаваме името Сорадът. Това е името на слънчевия демон, противник на Агнето. Както казах, всяко от духовните същества е било означавано с едно име, а също и с един символичен знак. За името Сорадът се е употребявала една стрела, носеща на горния си край, две закривени острия. Във връзка с това, в началото на Апокалипсиса Йоанн казва едно удивително ключово слово, което е било винаги криво превеждано и тълкувано. Той казва, Откровение на Исуса Христа, което му даде Бог – за да покаже на слугите си онова, което има да стане скоро. Исус прати ангела си да го съобщи на Йоан, неговия слуга, а последният възвести Божието Слово и свидетелството Исус Христово и всичко, за което е имал видение, и той ги означи със знаци. Това е верният превод. Последните подчертани думи липсват в официалния превод. Йоан означава съзнаци, т.е. с числа, важните части, съществените части, съдържащи се в мистериите. Той ги е означил с цифра, с числото 666 и го потвърждава със знак, нещо, което той описва така. И видях след това да възлиза от земята един друг звяр. Той имаше два рога, прилични на агнешки, а говореше като змей. Двата рога, това са закривените острия на стрелата, с която се символизира слънчевия демон. За да забули този знак, той нарича двете куки рога. Това е било обичайно в езика на мистериите, да си служат с една дума с много значения, за да се направи невъзможно за непосветения да разбере това, за което се говори. Така че изразът той имаше рога като Агнешки, ни посочва знака на Слънчевия демо, началника на бездната, чието окултно име е Сурадът, който е противник на Агнето. С това име той е известен в битието и в окултната наука, а символът му е, както казах, стрела с върха надолу към центъра на Земята, носеща на горния си край две закривени острия прилични на агнешки рога. Както видяхме, Йоанн казва, който е разумен, нека сметне числото на звяра, защото е число на човек, а числото му е 666. Като се казва, нека се сметне, подразбира се, нека по това число се открие името, което е скрито зад него. Окултната мъдрост – открива, както видяхме, името стоящо за това число, което е Сорадът, а оттам и съществото, което е носител на това име, което е противник на Агнето, на Христа. Затова има за символ агнешките рога, но с стрелата към центъра на земята. Ясно е от това, че това същество е носител на злото и е влязло във връзка с човешката еволюция, още от началото на човешкото слизане на земята, защото то е, което изкуси Адам и Ева. Изкушението се състоеше в това, че то откри преждевременно пред първите човеци външния свят и ги свърза в неговите сили, които сили бяха свързани именно с това същество и хората се обвързаха с тези сили и заради това те трябваше да напуснат небесния рай, и да отидат в света, където управляваше това същество, да се учат в земното училище на света. За това Христос казва: Иде князът на този свят, който няма нищо общо с мене. И този, който ги учеше в това училище по негативен път, беше именно този демон, символизиран с двата рога. Затова цялата човешка история е изпълнена с борби, с страдания, защото хората не послушаха гласа на Бога, който им говореше и ги учеше в райската градина, а послушаха гласа на адепта на черната ложа, който е именно това същество с двата рога, изявено и чрез червения змей и звяра с седемте глави и десетте рога. За да разберем неговата връзка с човешката еволюция, трябва да кажа следното. Учителя обяснява някъде стиха, и земята беше неустроена и пуста, и Дух Божи се носеше над нея. Учителя казва: Под земя в случая се разбира нисшата природа на човека, в която влизат физическото тяло, етерното тяло астралното тяло и нисшето аз. Те представят земята, която Божественият дух трябва да организира, а под небе се разбира висшата божествена природа на човека, която е организирана. Както видяхме, тези четири нисши принципа от човека се изразяват чрез четири еврейски букви, които влизат в името на господаря на бездната. Следователно, силите, които тези четири букви носят, са свързани с този принцип на злото, който втвърдява материята. Затова и тези четири принципа на човешкото същество са свързани с тези четири букви, за да се покаже, че в тях действат силите на първия принцип, който втвърдява материята. Но във всеки от тези нисши принципи по силата на закона на полярността са вложени зародишите на известни божествени принципи. Които в течение на развитието ще използват тези носители като почва, за да израснат и да станат като облекла на божествената природа на човека. Така в физическото тяло е вложен принципът на истината, и когато един ден в течение на еволюцията то бъде преобразено, което ще стане най-после, човешкият дух ще се облече в безсмъртното тяло на истината. В етерното тяло е вложен принципът на мъдростта, с което ще се облече човешкият дух. В астралното тяло е вложен принципът на любовта и когато то един ден бъде трансформирано в течение на развитието, ще се превърне в тяло на любовта. Това са трите безсмъртни тела, в които ще се облече човешкият дух. Но това ще стане в далечно бъдеще, когато ще измине периодът, означен с седемте тръби и седемте чаши на Божия гняв. И развитието ще стигне до това състояние, за което е казано. И видях ново небе и нова земя, и новия русалим да слиза от небето от Бога. Но преди това човечеството има да мине още много борби и изпитания, докато дойде до това далечно бъдеще. Сега ще видим как това същество на злото, звярат с двата рога, е включено в човешката еволюция и каква роля играе то в процеса на човешкото развитие. Попреди споменах накратко за това. Под влияние на Христовия импулс, шестата културна епоха на петата раса, която епоха е означена в апокалипсис с името Филаделфийска църква, ще се образува една група от хора, Излъчени от цялото човечество, начало с славянството, които ще приложат духовната, братската любов в живота си и ще дадат пример за един нов начин на живот. Те ще бъдат квасът, който ще закваси по-късно и други хора, но по силата на закона на полярността, всички хора не ще могат да приемат този духовен импулс. Защото на него противодейства друг импулс, който идва от средата на това същество на злото, който има противоположна тенденция на разединение, на егоизъм, на материализъм. Христовият импулс изразява вътрешният, дълбок стремеж на душата към нейната първоначална родина, Божествения свят, а другият импулс изразява този стремеж, който е породен в процеса на слизането и е предаден от животинската природа на груповите души. И за това учителя казва, в човешката душа има два стремежа. Единият я е тегли нагоре към слънцето, а другият е свлича надолу към центъра на земята, на който импулс се отдаде душата, в такава посока отива нейното развитие. И Гьоте, който е познавал този закон, казва във Фауст, Чувствам, че в мене живеят две души, едната ме тегли нагоре към слънцето, към възвишеното, красивото, великото, а другата ме тегли надолу към земята, към преходния, лекия живот на развлечения и удоволствия. Всеки човек чувства тези два стремежа в себе си и на който да даде път, такава посока взема неговият живот. И задачата на окултните и духовните движения в света е да подхранва този духовен стремеж в душите, който беше пробуден от Христовия импулс, да стимулира човешките души в това направление, за да се създаде едно ядро от хора между човечеството, което да измени начина на живот във възходяща степен или казано с други думи, което да одухотвори живота, да внесе в него любовта и духовния елемент и да го осмисли по такъв начин. Когато тези хора, които са решили да живеят в братство и любов, дадат друга насока на живота на човечеството, тогава постепенно, в течение на шестата културна епоха на петата раса, ще стане едно разделение на човечеството. Едни все по-ясно ще се очертаят на страната на Христа. Това са хората, които искат да приложат любовта и духовния начин на живот. И другите, които ще продължават стария начин на живот като все повече се отдават в плен на материалния живот. Това ще бъде първото голямо разделение на човечеството, което ще стане в шестата културна епоха на петата раса. И това става под влияние на това същество, за което Йоанн казва, че числото на звяра е 666. Така шестата епоха на петата раса е първата шесторка на това число. И една от мисиите на учителя е да създаде една група от хора, които да бъдат проводници на божествената любов, за да може да се образува едно ядро, от което ще се роди човечеството на шестата културна епоха на петата раса. Около това ядро ще се групират всички хора, които са приели Христовия импулс. От това ядро на шестата културна епоха ще се роди човечеството на шестата раса, която ще бъде носителка на любовта и братството, и ще бъде светеща раса. Тази раса ще бъде образувана от тези, които са приели духовния импулс на Христа и са станали проводници на любовта. А всички, които отхвърлят този импулс и продължат да живеят по стария начин, те няма да имат условия за развитие и постепенно ще се израждат и ще образуват една опадъчна, изродена раса. Тази идея е разработена от автора на романа Занони, Булвер Литон, в неговия роман Врил или Бъдещата раса. В течение на шестата раса ще се развият, както видяхме, също седем културни епохи, в течение на които все повече хора ще приемат духовния импулс на Христа и ще преминат в прогресиращата раса, а отпадъчната раса все повече ще се изражда и ще затъва все по-дълбоко в материята. Шестата културна епоха на шестата раса ще се даде един нов голям духовен импулс за духовен живот. И тогава още много хора ще минат в новата раса, а другите, които не са приели духовния импулс на Христа, все повече ще отпадат, живеейки под импулса на силите на злото, символизирано с вяра с двата рога. От тук води происхода си втората шесторка на числото 666. Третата шесторка, както ще видим по-нататък, ще дойде от шестото въплъщение на Земята.